Това е и първата шапка на новините в Българската национална телевизия. Емилия Иванова. В първите години след промяната Нери Терзиева направи нова концепция. Добър вечер. Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с... Убит избирател и престрелки между по света и у нас. Добър вечер, това е По света и у нас. Напрежението при подготовката на матурите се оказа по-голямо, отколкото в... Гръцкият парламент одобри плана за драстични икономии. Парламента са от честен труд. Здравейте! Бюджет 2017 е окончателно прият в парламента. Парите за наука предизвикаха скандали, а от БСП се заканиха заради тях да пратят към двете камери на руския парламент. Има ли промяна в тона? Македония гласува на исторически референдум за новото име и евроинтеграцията на страната. Наживо от специалните ни пратеници. Вторичните трусове в Индонезия продължават. В ход е мащабна спасителна операция. Трима сирийци остават в ареста след стрелба с газов пистолет в центъра на София с нощи. Няма пострадали.